значи не съм само аз, виж, хората се поручват отдалече. Да. Аз си мислих, че ще ми се смеят на мен, като... На как ще се смеят, много ясно. Има такива, дето ми се подсмихват. Смихват да си гледат работа. Че било рано. Но явно виждам, че не съм само. Как е рано, края на октомври, какво ще дума е рано. Силното организатора, така е. Тук спор няма. Наближаваме Габрово. През Шипка ще минем. Да. Ами както се прецениш. Ами чакай ли, ако искаш. Сестрата ли? Да, Магдаленка. Да ви
чакам и за вечеря. Не съм много гладна. Ще ни чака. Ами, то да седиш само не е работа. Не ми се ще и нея да я взимам с мен, ама това е, че няма кой друг да оставим тая Евдокия с нея, не може да се разбереш. Тя ще обърка всичко. Ако той е две приказки да каже и се са нопки. Нали? Ами, как го прави това нещо? Просто не се чуди, ама не искам да съм като нея. Не знам, но всяко много повече от нещата, които ги говори, не са истина. Превърта го някак си под главата си по друг начин. Снощи ми хайде да знам, че знам, че ставам и отварям тензерата. И аз това ти звънах втория път. Аз пък не тя разрешава, тя ще потича на тези ядали. Кажи и нека, че съм на тензерата. Аз ако пък я видя да виж какво ще правиш, ще изсипа тензерата на главата. Ми тя каза, че ще дойде след малко. Ми ще изчакам, а каквото има. Наре за чушката. Ще... Ма тя няма грам търпение, тази жена. Ще изведе лютото. Не ме интересува. Ще седи и ще чака. Ние сме чакали игуменката да дойде. Никога не сме почвали без игуменката. Какви са тия работи? Звънката после на мен да се кара. Знаеш как не е хубаво да прибираш? Аз съм изморена, току-що съм се върнала от... по работа съм излизала. Не може да ми дава зор, коя е тя? Тя нищо не прави по цял ден, седи само и се разкарва из двора. И се... Да, заключва църквата и седи там, да. И вика, аз ви изкарвам, вика парите. И току изкарване пари за при затворена църква. Фаща си път и си клянената работа. Така ли ми изкарва парите? На какво отгоре ще ми бърза? Не, она вече тогава бяхме с Магдалина в градината. Това му нахиня. Вече за тя излезна от тя някъде и хората. Ма чакаш ни е зор. Тя си гледа сам не е. Само себе си гледа. Такъв егоист просто не бях виждала. Не съм очаквала, че ще видя такива работи в манастирите. Да ги има. Само добро и ще се научим на добро. Хората ще могат да имам доверие на всички, че нали, нещо добро ще научат, тях ще прехвана, пък той изобщо не било така. Трябва да се бориш за това. Айде. Да го отсяваш, да го